Има още едно, бе. Ай, направи го, бе. Ма направи едно, бе. Не можеш, лигащини. Кво значи не можеш? Ай, има още едно. Хвани. Слез долу, хвани се още веднъж. Хвани се още веднъж. Хвани се още веднъж. Не мога. Пусни се и се хвани още веднъж и опитай още едно. Бързо. Дърпай, дърпай догоре. Пусни се. Пипни си ръцете и направи още едно. Дърпай. И още едно последно този път. Управи си ръцете, скачай за още едно. Дърпай, дърпай догоре. Още едно ще има. Айде. Дърпай. Добре, стига.